Здравейте хора, сега ще ви представя моята нова фигурка на Лойд. Значи кутията е фалшификат, но иначе той е истински, вижте го. И чакайте, май да фокусирам. Така. Да го покажа без маска. Изчакайте. Ето го. Без маската. Да, така е без маска. Аз съм го обърнал така назад, защото е по-готин. Това тук му е аерострието. Това тук му е мечът. Да. Ето я кутията, да ви я представя. Това е самата фигурка. И отзад има коло. Това е моята. Имам тази. И тази е новата ми. Имам тази и тази. Това силно е на Борислав Николов, който вече е Фреди там нещо. Извинявай, че не те мога да го кажа много добре. Значи, сложих му маската. Но ви е харесал. За мен той е доста як. И чао! Нинджите никога не са предадени.